За поредното паранормално явление в югозападна България съобщиха жители на Благоевград. След като преди месеци от водите на реката в Дупница беше изваден камък с изображението на Света Богородица, сега деца от Благоевград стават свидетели на нещо, което може да се види само в научно-фантастичните филми. Това не е детска рисунка, нито кадър от филма "Ловци на духове". Малкият Богомил станал свидетел на това странно явление по време на разходка с приятел в градския парк. Децата използвали едни от последните топли дни за спорт и снимки сред природата. Както ме снимаше и той каза да видя, и аз като се обърнах, видяхме в небето две ръце държат нещо като светлина. И така, просто гледахме го с телефоните и го снимахме. Снимката предизвиква интерес сред съучениците на Богомил и става повод за коментари и догадки. Според теб какво означава това? И нещо много ценно, сигурно. Когато преди месеци от реката в Дупница бе изваден камък с лика на Света Богородица, тамошните жители приеха това за знак на съдбата и са в очакване на хубави събития. Какво означават двете ръце, които спускат светлина над Благоевград, тепърва ще се тълкува. За BTV новините, Ирина Жерева.